дивизия Бъги. Преди това наградите ще бъдат връчени от председателя на Общинския съвет господин Трендафилов. Това е човек, който раздаваше много усмивки тук на съдийската маса и продължава да ги раздава и на победителите в дивизия Бъги. 139 номер Ивелин Иванов. Аз не знам друго такова състезание за господин Иванов, но въпреки всичко второ място. Наследника също до него, пред зоркия поглед на рекламното лице на семейството, нашето Габи. И остана само да обявим победителя в дивизия Бъги. Това е човека, за който каквото и да кажа, винаги ще бъде малко. Голям човек, въпреки че изглежда древен. Той направо раздаваше справедливост преди 3-4 години. По навик ставаше първи, после реши малко да се оттегли и да даде шанс на останалите. Ето бива шанс, бива, ама вече е край. Бойко Янков, първо място, дивизия Бъги. Само забележете походката, усмивката и излъчването на Бойко Янков. Като шарам в размножителен период. Любимото му хоби естествено е риболова, но там няма такива успехи. Бойко Янков, приятел, човек и състезател с голямо изписано име. Даде пример на много, но и тримата призори са наистина хора с големи сърца. Галин, Ивайло и Бойко. И Влаш. Нещо почва да гърми, май да се забързаме. Има време. Говорили сме, има време.